Какво става, хора? Аз съм The Gamer Back 2 и днес ще ви покажа как да качите клип, ако сте с програма Bandicam. Да отваряте изходящата папка ето тук и той пък какво не го знам. Взимате, сваляте долу, ето така, сваляте и отивате в YouTube. Съжалявам, че ми чухте как си бутам микрофона. И когато отидете в YouTube, отивате на моят канал на английски My Channel. Ето тук второто. И натискате качване. Ето тук моите клипове. И аз за най-лесно си вземам клипа и го поставяме и тук. И тук пише заглавието на клипа. Примерно това заглавие на клипа ще е ето такова. Не, стойте. И да. Така. Пишете си вашето заглавие. Мисля, че това е трети епизод. Както ви искате си го приети, аз го пиша на български и пиша заглавието. И ето така, след като клипът се качи на 100, после има да се обработва, на мен ми се обработва много малко, защото не качвам толкова големи клипове, на по-големи клипове се обработва по-дълго и след като се обработи и се качи, натискам публикуване и така клипа е налично за всички. Да, надявам се клипа да ви е помогнал. Ако е така, дайте лайк и се абонирайте. Благодаря, че бяхте с мен. Ще се видим в следващия клип. Чао!